За пореден път нашето предаване ще ви приобщи към вълнуващи изяви на модния дизайн у нас и в чужбина. Калейдоскопът на модата показва зрелищно и атрактивно как и в края на нашия приситен на преживяване и като че ли поуморен от разочарования век, човек може да се радва, изумява, очарова и шокира от посланията на едно от най-интересните изкуства – изкуството на облеклото. Модата, в това число и в нашите условия, е индикатор на самочувствие и въображение, икономически оптимизъм и пазарен реализъм. Тя е и надежния коректив на баналното и сивото в нашата действителност. И така днес от игла до конец ще общуваме с интересни и оригинални образци на модното изкуство. Ще научим горещите новини от света на българската и чужестранната мода. Желая ви приятно настроение! В днешната емисия на предаването «От игла до конец» с Любомир Стойков ви предлагаме да видите. Академията за мода връчи ежегодните си награди «Златна игла 9-6». Ювелирното изкуство от епохата на Първото и Второто българско царство. Репортаж от Националния исторически музей. Модата винаги ще съхрани способността си да кара хората да мечтаят, да украсява сънищата на младите момичета. Тет-а-тет с дизайнерката Джина Ник. Изтънчено, оригинално, красиво. Флирт между дрехата и тялото. Най-новата колекция готово облекло на известния дизайнер Емануел Унгаро за пролетно-летния сезон на 97-ма година. Златната игла, Златната игла 96. Вашето присъствие тук, препълнената зала и прекрасната мода, която вие ще видите, доказаха един неоспорим факт. Фактът, че модата е жива. На тържествената церемония, състояла се в зала 3 на НДК, 29 членно журналистическо жури гласува сред отличените с номинации в 7 раздела. За постижение в областта на авангардния дизайн номинирани бяха Вилма Стоянова, Елиана Киркова и Мариела Гемишева. В областта на модната фотография за приза Златна игла се състезаваха Ангел Цветанов, Георги Дончев и Енчо Найденов. Като най-артистични стилисти за 96-та година, Академията определи сестрите Ралица Петрова и Ива Цакова от галерия Жуан и Светла Димитрова от Ария Суникат.
За най-авторитетния приз, наградата Златна игла, за дизайнер на годината, номинации получиха Васко Василев, Дарина Манченко, Жана Жекова, Стефка Савова и Натали Генова. Най-добри организатори на моден спектакъл през годината се отличиха Best Models, Vicky Straight и Pierre Smirnoff Company. В раздел Модни къщи журналистите бяха поделили избора си между агресия, рила стил и жени стил. Златните игли, дело по традиция отново на бижутера Анжело Красини, бяха обявени от председателя на журито Любомир Стойков и връчени от миналогодишните победители в различните раздели. За авангард на Мариела Гемишева. За моден фотограф на Георги Дончев. За най-артистична колекция на Светла Димитрова.
за дизайнер на годината на Жана Жекова. За най-добра модна къща на Жени Стил. За организация на моден спектакъл на Вики Стрейт. За пръв път тази година бе връчена златна игла за цялостен принос в областта на българската мода на госпожа Йорданка Чернаева. Българската история е невероятно богат извор на ценен занаятчийски и ювелирен опит. Разцветът на златарското изкуство през средновековието по време на Първото и Второто българско царство е показателен и за страшността, и за техническите умения на старите майстори, и за иерархичните функции на изработените от злато и сребро мед и олово украшения. Нека заедно да хвърлим поглед към някои от най-ценните експонати, намиращи се във фонда на Националния исторически музей. Златарското изкуство е една от най-интересните прояви на българската средновековна култура. Археологическите находки и откритите съкровища свидетелстват за високата степен на развитие на ювелирното изкуство и занаяти, свързани пряко с бита и социалните особености на българското общество от епохата на Първото и Второто българско царство. Великолепните средновековни образци, изработени от злато, сребро, мед, бронз и олово и инкрустирани богато с полускъпоценни и скъпоценни камъни, разказват историята на един преход от античност към средновековие, белязан от културните традиции на няколко етноса – прабългари, славяни и траки. Разкриват и избирателния подход на средновековните майстори по отношение на художествения опит, почерпен от съседна Византия. Сред най-значителните произведения на металопластиката, датирана от Първото българско царство, съществено място заемат мъжките коланни гарнитури и амулетите, неотменна част от облеклата на управляващата класа и военното съсловие. Те представляват отличителен белег на социалното положение на своя притежател. Апотропейното, т.е. предпазно значение, отглас на стари езически култове, поради което тези номадски накити се радват на голяма популярност през ранното средновековие, определя и сюжетния репертуар на декорациите, включващ зооморфни и антропоморфни елементи. Подчертаното предпочитание към тези изображения като тема в приложното изкуство се дължи както на високата им декоративна стойност, така и на по-сложните им функции, свързани с битуващите религиозни представи и житейска философия. Впечатление правят дамските огърлици от метал и нанизаните маниста, наградните кръстове, гривните и обиците халки, както и торквите, мъжки шийни гривни, показател за знатен произход. Бижутата от Второто българско царство следват традицията от по-ранни епохи, но наред с това показват тенденция към усложняване на детайла и композицията на накитите, които стават по-тежки, по-обемни и по-сложни като ювелирна работа. Тяхното разнообразие,
и появата на сложни метални нанизи до голяма степен се дължи на допира с византийската художествена култура. Използваните техники – изчукване, гравировка и гранулация, многоцветен клетъчен емайл и употребата на скъпоценни камъни и перли определят представителния характер на накитите и дообогатяват сюжетно украсата от растителни, геометрични и религиозни мотиви и сцени. Върху пръстените печати се появяват и непознати до тогава хералдически елементи по западен маниер – цвят на лилия, изображение на орел, барс и лъв. Други многобройни и с твърде разнороден характер произведения на металопластиката от 9-14 век, нагръдни иконки и кръстове, апликации, обкови, свещници, матрици, допълват общата представа за високите и постижения в българските земи. Процъфтяващото в средновековна България златарско изкуство, свидетелство за богатия творчески потенциал на българския народ, дава своя достоен принос в съкровищницата на общоевропейската художествена култура. Модата винаги ще съхрани способността си да кара хората да мечтаят, да украсява сънищата на младите момичета. Подобна сентенция изповядват мнозина професионални дизайнери, сред които е известната българска стилистка Джина Ник. Утвърдената наша майсторка на елегантната дамска дреха продължава да бъде непоправима романтичка и да влага душа и сърце в изработката на елегантни, официални, предимно вечерни облекла. С нейните шарматни тоалети вече години наред се обличат кандидатките за Мис България, както и българските щастливки успели да достигнат до финала на Мис Свят. Джина, би ли разказала за нашите зрители кога, как и защо започна да се занимаваш с моден дизайн и кое продължава да те мотивира да твориш? Ами това кога и как малко ме провокира. Но не искам да ви кажа, че така беше доста отдавна, когато завърших като конструктор модулярно облекло. След това работих като технолог, минах през всички процеси в производството. Впоследствие станах член на творческия фонд на СБХ, а 86-та година регистрирах собствена модна къща, че ни, както знаете. Ако трябва с няколко думи да характеризираш своя стил, как би го описала? Това са дрехи, вечерни, изработени ръчно, с много любов, както винаги обичам да казвам. Мисълта ми е, че един човек има потребност да прави нещо и може при мен се получи точно така, смех вътрешната потребност да правя от този вид облекла много официални, много тържествени, и това ми достави удоволствие. Твоите модели звучат много самостойно. Имам предвид, че нямат нужда от допълнения, от апликации. Как схващаш ролята на декорациите, които влагаш в самите модели? От какво ги изработваш? Ами вижте сега, нашите облекла са направени, да, както казахте така, всяка за себе си, са направени с изработени ръчни детайли, с много маниста, понякога с поети, апликация, колажи, в зависимост от това каква е дрехата, какъв е модела. Какво да ви кажа, този вид начин на украса на дрехата придава индивидуалност и показва, че това, както ви казах преди малко, че това са уникати. Какво е значението на тъканите за цялостното изграждане на един тоалет? Тъканите са основно, едно от основните неща за да станат облеклата хубави. Например, много важно е тяхното качество, техния състав. В тази област аз работя предимно с куприна, с жоржет. В случая бих споменала, че ползвам материалите на Стенли, което позволява да излиза един продукт, бих казала, съвсем на ниво. Ръководиш ли се от модните тенденции, които властват в модата за момента, или предпочиташ сама да изградиш своя собствена тенденция, свой собствен стил? Аз имам стил, така поне аз така си мисля, който бих искала да го запазя и след мен, разбира се, но ще ви излъжа, ако ви кажа, че не се ръковода. Човек трябва да бъде наясно в момента каква е тенденцията, в този стил, какви са новостите и просто там вече да направи своето виждане, така да вложи в себе си. Кои от многото награди, които си получавала като признание за твоето творчество, цениш най-много?
Ами, за мен наградите са два вида. Това са едните номинации, които предполагам, че имаше преди малко предвид. А другата за мен най-голямата награда е на клиента, когато излезе от ателието, когато усмихнат, доволен. Ти си българският дизайнер, който изработва облеклата за нашите претендентки и представителки на конкурсите Мис Свят, Мис Вселена. Кой те покани? И вече трета година работя с Интерсаунд, ръководена тая агенция с ръководена от господин Васил Папазов. На тези подиуми, на тези конкурси световни, това е най-вече Мис Вселена, Мис Свят, се нареждат и най-известните световни дизайнери, разбира се. Аз стъпвам на световен подиум, а знаете, че това е много, бих казала, за нашата страна. Мис Вселена 95-та година, който беше в САЩ, Лас Вегас. Да, така много приятно ми стана, когато разбрах, че моята рокля е класирана на първо место за източноевропейските държави. Ще ви излъжа, ако ви кажа, че не съм се радвала и че не се вълнува. Беше ми много приятно, разбира се. Известно е също така, че участваш често в благотворителни ревюта, че подпомагаш сираци, абитуренти. Защо го правиш? Кое те подтиква към една такава изява? Благодаря, че ми зададахте този въпрос. И повярвайте, искам да ви кажа, че не съм го направила с цел реклама, както чух такива изказвания. Състоянието, в което се намира нашата държава в момента, може би в такъв момент ние трябва да изразяваме отношението си към тези деца и да не ги забравяме, разбира се, защото те, след като са лишени от най-важното, т.е. да имат семейен кът, не бива да и този светъл празник в живота им да бъде помрачен. Кой е високия подиум, към който се стреми все още Джина Ник? Аз вече, така и нескромно казвам, нали съм била на Мис Вселена, Мис Свят, Мис Европа. Това съм, може би, над 20 пъти вече съм била на тези световни конкурси. Но, например, едно от... Не знае дали някога ще стане, но относно дефилетата на Кутюр в Париж, където човек там би премерил сили и така долу-горе да свири часовника. Но това може да стане така като пожелание, разбира се. Топлите сезони винаги са предизвиквали творците на облекла с неограничените възможности за флиртуване между дрехата и тялото. Изкушението от разголването на плътта обаче се култивира и лимитира от желанието това отново да става изтънчено, оригинално, красиво. Подобни мисли и усещания неизбежно се пораждат от досега до най-новата колекция готово облекло на известния дизайнер Емануел Унгаро за пролетно-летния сезон на 1997 година. Уверете се сами в това, скъпи зрители! Привързаността на Унгаро към класическия и неокласическия маниер на творчество тук отстъпва място на желанието да се предложат обеми, форми и тъкани, характерни със своето удобство, неангажираност и лекота. Жерсето и ленът, богато отцветената вълна и стречът, спомагат да се постигне основното – облеклото, което със своята комфортност и типичен градски шик да удовлетвори потребностите от отмора, забава и добро настроение. Ценностите на релаксиращата мода. Етническите влияния и въздействието на тропическата естетика са по-скоро загатнати, отколкото директно изразени в най-новата лятна колекция с готово облекло с марката Унгаро. Штампираната ликра и журжетът са сред водещите материи, които дизайнерът уверено лансира за дамския външен вид, подходящ за плажове и лагуни, летни партита и адекватен имидж за уикенда. По-официалните модели на Унгаро включват елементи и от всекидневната, и от вечерната мода. За екзотичните летни нощи са предвидени елегантни облекла, изработени от копринен журжет, чиято ненатрапчива украса съдържа златна дантела и фини бродерии. Флуидност, изтънчена небрежност и триумф на свежите багри.
Ето какви са съвсем спонтанните усещания от най-новите произведения «Луксозна конфекция за пролетта и лятото» на 1997 година, дело на прочутия майстро на изискания стил Емануел Унгаро. От всичко показано в днешното ни предаване, за пореден път се убеждаваме, че модата и стилът на обличане могат да останат празни думи или да предизвикат единствено асоциации с ненужната суета, ако не са на лице ярките запомнящи се образци на високото професионално дизайнерско изкуство. Оригиналните произведения на модния дизайн вълнуват със своята естетика, със способността си да доставят наслада за окото и душата с виртуозността на своята изработка и най-важното с това, че са символи на духа на времето. Толкова за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за интереса и до скоро виждане!